Аз също съм против. Мислих много тази нощ. И за съжаление стигнах до извода, че по-голямата опасност за България могат да се окажат последствията от евентуален натиск или санкции от страна на САЩ. Ние почти не купуваме нищо от Иран. За сметка на това в редица ключови сфери България е тясно обвързана с САЩ. Банковата система, отбраната, самолетите F-16, бронетранспортьорите Страйкър, както и в определени аспекти АЕЦ Козлодуй, където също има стратегическо сътрудничество. Дори не искам да си представям какви биха били последиците, ако някога бъдат наложени санкции и върху Лукойл или бъдат засегнати други ключови за страната ни икономически сектори. През последните месеци вече видяхме, че администрацията на Доналд Тръмп е готова публично да оказва натиск дори върху държави като Испания, Италия и Великобритания. Именно за това смятам, че България, която има значително по-малка политическа и икономическа тежест, трудно би могла да си позволи подобен сблъсък. За съжаление, не разполагаме с икономическите и политическите лостове, с които държави като Испания, Китай, Италия, Франция или Великобритания могат да защитят позициите си. PS. От друга страна стои моралната дилема. Макар и да не участваме пряко във военните действия, всяка форма на подкрепа неизбежно поражда въпроса дали не носим поне част от моралната отговорност за съдбата на невинните хора, които ще пострадат или ще загубят живота си. Именно това е най-тежката страна на подобни решения. Не политическите или икономическите последици, а тежестта на човешките жертви, която остава върху съвестта.